Искам да ви покажа още един десен от супер класическите ни спални комплекти. Този е двоен, но от тях имаме и единични размери. Комплекта включва две кълъвки за възглавници с размер 50 на 70, плик за завивка 200 на 220 и прав чаршаф 230 на 260. Изработена от 70% памук и 30% полиестер, което го прави по-издръжлив, по-лесен за поддръжка и не се мачка при пране. С уникален дизайн на розови цветчета, той ще внесе свежест и стил във всяка спалня. Имаме и други интересни десени, а точно този го има и във вариант с олекотена завивка и чаршаф с ластик. Така за по-малко от 200 лева може да си вземете и двата и леглото ви постоянно да изглежда така, както го харесвате и през лятото и през зимата. За поръчки може да ни пишете на Viber, в коментарите или директно да поръчате на нашия сайт. Всички наши контакти ще намерите в описанието под видеото. А ако искате да видите как ще изглежда реално върху легло и някои от другите десени, пишете ми.